Днес ни е официално обявената стачка и в солидарност с колегите, които са в София и няма как да отидем. Тя ще бъде за по-голямата част от градовете в страната в предтериториалните поделения. Нашите искания продължават да са за увеличение на заплатите 30%. Стигнало се така, до някакво намаление, нали, на искането, намаляване на искането да не е от януари, а да е от 1 август, тази година, като по-добро и осъществимо. Колегите, които остават на работа, тъй като аз съм само до след още 6 дни на работа, се обединиха около това, че е добро като предложение, дори от 1 август да бъде, но да бъде с 30%. Защото наистина са много ниски заплатите и се стигна дори до парадокса, че при обявяване на конкурсите сега, които са, се предлага по-висока заплата, за да може да се наберат кандидати, тъй като с всеки един нов и следващ конкурс намаляват бройките, докато ни убеждаваха, нали, че има хора желаещи, нали, който не издържа, който не може да се справя, нали, свободен пазар, всеки може, нали, да си потърси работа. Сега едва 6 кандидати има и няма голям избор. Заплата на новопостъпил е същата, дори по-голяма в някои случаи, от колеги, които са с 5 и 10 годишен стаж, дори такива, които се връщат от майчинство, тъй като не са им променени заплатите, се връщат на старите си възнаграждения, което не е никак добре. Ами на новопостъпил 1200 сега е обявена, докато колеги има с 1050, с 1190. Това ни е заплата, която е брутна. Тя при нас няма класове, няма други допълнителни, освен когато има някакво допълнително материално стимулиране, което е доста символично, тъй като се изчиства от всички отпуски, от всички болнични, и са едни символични суми просто. Добре, благодарим ви. Много грешно да се говори, че искаме увеличение на заплатите. Ние всъщност не искаме увеличение на заплатите, а искаме компенсация за инфлацията, която ни връхлетя последните няколко години. Виждате какво става с цените. Нашите заплати са ниски, ние не си купуваме скъпи стоки и услуги. Ние по-голямата част от парите, да не кажа всичките, отиват за плащане на битови сметки и храни. Знаете какво стана с цените на храните последните една година. На някои се удвоиха, на други се утроиха, което е изключително трудно, както се казва, за оцеляване с ниските ни заплати. Огромно текучество, което има в държавната администрация и в НОИ. Искам да ви кажа, че в страната има случаи, в които се обявяват се конкурси за свободни работни места и няма никакви кандидати. Това нещо изключително много натоварва хората, които в момента работят в системата, защото работата постоянно се увеличава, обема, нали, се увеличава, а няма хора, които да искат да работят за смешните ни заплати. Докато това нещо не се промени, не виждам как ще се въведе и електронно управление и изобщо гражданите ще получават адекватно обслужване от нас, служителите в държавната администрация.